далеч, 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 далеч. Изяваме дистанции, прескачете се, скачете се и чути пилсно отгоре. Който ми иде на десне, който ми иде на десне, преми ми на дясно, ми среща и десне, по 6-10 на другу гол. Ей, който ми иде. Кърти ли сега от тази, далеч, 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 ай, тая рама, дядо, коя е рама, коя е рама, коя е рама, тук е тая рама, тук е тая рама. А, е тая рама. Тук е тая рама. Скривай. Бой! Дай пробай това. Дай се пробай това.